през месеца малкия февруари 454 безработни лица са постъпили на работа, като значителен дел на устроените работа на първичен пазар над 90% от общия брой на започналите. През месеца в трудова заетост са устроени 73 младежи до 29 години, както и 40 продължително безработни, т.е. които са с регистрация в бюрата по труда над една година. През месеца в бюрата по труда от областта са заявени 529 работни места, като на първичния пазар са 478. Най-много от обявените през месец свободни места са в сферата на преработваща промишленост. Следват хотелиерството и ресторантьорството, търговия, строителство, селско стопанство. По схемите на оперативната програма развитие на човешките ресурси са заявени общо 51 работни места. Към 29 март бюрото по труда в Добрич има 510 свободни работни места, което следва. За град Добрич е с 494, а според образователното равнище, това с висше образование са 19, и то се вижда са 9 лекари, 2 счетоводители, 1 фелшер, 2 медицински сестри, 3 учители, 1 рехабилитатор, 1 ръководител отдел в хотел. За лица със средно образование те са 358, като се търсят администратор хотел, сервитор, калкулан, продавач, консултант, помощни готвачи, бармани, пикало, готвач и други, които са сферата най-вече на туризма. За лица с основно образование са актуални 112 позиции, тук е включва общ работник, готвачи, помощни готвачи, камериери, шивачи и други. За лица с начално образование има 2 свободни работни места, които са за общи работници в животновъдството и чистач, хигиенист. Без образование също има 3 свободни работни места за работник в строителството. За град Балчик позициите са 13, като със средно образование от тях са 9, за рецепционист, помощник възпитател, продавач, консултанти, за с основно образование са 2, за камериери и чистачи и за лица с начално образование също 2, които са за общи работници. На територията на община Добричка, който е филиал, има бюрото по труда към тях, това са 3 позиции, за лица с средно образование 1 за водач на селскостопански машини и 2 с начално образование за работници като животновъди. Съответно и равнището на безработица в Добричка област през февруари е 8,2%, като броя на регистрираните в областта е 6551 и с 1247 е по-малко спрямо февруари предходната година, т.е. 2017, а сравнение с януари 2018 броят на регистрираните намалява с 226.